Седиш на пода, сълзи по бузите ти. Може би след тежък ден, след скарване, след новина, която не си очаквал. И в онзи момент, когато се чувстваш най-сам, нещо топло се притиска до теб. Кучето ти е дошло. Не е извикано. Не е примамено с лакомство. Просто е дошло. Може би те е облизало. Може би просто се е наредило до теб и е останало неподвижно, с глава на скута ти, с очи вперени в теб. Ти вероятно си мислял, знае, че ми е зле. Утешаваме. Но ето какво не знаеш и което науката доказа едва преди няколко години. Онова, което се случва в главата на кучето ти в този момент е много по-сложно, много по-дълбоко и много по-различно от всичко, което си предполагал. Повечето хора вярват в простото обяснение. Кучетата усещат настроението ни и реагират инстинктивно. Нещо като животинска интуиция, неясна, необяснима, романтична. Тази идея не е погрешна, но е непълна, защото тя пропуска нещо фундаментално. Какво точно възприема кучето, какво обработва в мозъка си и защо избира да дойде при теб, а не да се скрие въгъла. Разликата между усещам нещо и разбирам нещо е огромна. И науката вече знае от коя страна на тази граница стои твоето куче. През 2012 година изследователи от университета в Лондон, начело с психолога Дебора Каш, провеждат прост, но революционен експеримент. Поставят непознати хора в стая с кучета, хора, които или говорят нормално, или се правят, че плачат. Резултатите са категорични. Кучетата многократно по-често се приближават до плачещия човек, независимо дали е стопанинът им или напълно непознат. И не само това. Те го правят с характерно поведение на подчинение и успокоение. Наведена глава, отпусната стойка, търсене на физически контакт. По-късно, през 2018 година, екип от университета в Хелзинки публикува изследване, в което за пръв път измерват нивата на окситоцин, хормона на привързаността, при кучета, изложени на човешки негативни емоции. Откритието е изненадващо. При кучетата, живеещи в силна емоционална връзка с човека, нивата на окситоцин се покачват значително, когато стопанинът е разстроен. С други думи, кучето не просто усеща, то реагира биохимично. За да разберем защо, трябва да погледнем назад, около 15 000 години назад, когато първите кучета са направили най-смелия еволюционен залог в историята на животинското царство – да живеят сред хора. За разлика от почти всички останали животни, кучетата са развили нещо уникално – способността да четат човешки лица. Това не е метафора. Невроучените са открили, че кучешкият мозък притежава специализирана зона, посветена на разпознаването на човешки изражения. Зона, каквато не съществува при вълци, дори при такива, отгледани от хора от ражданието. Шаро, кучето на Александър, не се е научил да разпознава тъгата на стопанина си, защото Александър го е учил. Шаро го е наследил, вградено в нервната му система след хиляди поколения съвместна еволюция. Но има нещо още по-интересно. Изследователи от университета Емори в Атланта са установили чрез ядрено-магнитен резонанс, че когато кучето чуе плач или глас с негативна емоционална окраска, в мозъка му се активира точно същата зона, която се активира при хората, когато чуят страдание. Зоната, свързана с емпатия. Кучетата не просто разпознават тъгата, те я преживяват. И тук идва фактът, който променя всичко. Кучето не идва при теб само защото се чувстваш зле. То идва, защото се стреси. Измерванията на сърдечния ритъм и нивата на кортизол при кучета, чието стопани плачат, показват ясно повишение, реакция на стрес. Кучето е развълнувано, неспокойно, активирано. Но, и това е ключовото, при кучета с висока степен на привързаност стресът не води до избягване, води до приближаване. С други думи, кучето не е спокойно, когато те утешава. То самото е разтревожено и въпреки това избира да остане до теб. Помисли за това за момент. В собствения си стрес кучето ти избира твоето присъствие пред бягството. Това не е инстинкт. Това е привързаност. Еволюцията е жестока към повечето животни. Тя ги е настроила да избягват стреса, да се крият, да оцеляват сами. Кучето е единственото животно, което е еволюирало в точно обратната посока, към човека в момента на страданието. Елена веднъж е забелязала как Мици, нейното коте, понякога идва и лежи до нея, когато е тъжна. Котките имат свои механизми за емоционална реакция, но при кучетата тази връзка е кодирана по-дълбоко, по-еволюционно необратимо. Кучето не е избрало да бъде до теб случайно. То е резултат от хиляди поколения животни, чиято оцеляемост е зависела изцяло от способността да разбират хората.
Кучето, което седи до теб, когато плачеш, носи в себе си целият този еволюционен път. Следващия път, когато кучето ти дойде при теб в труден момент, обърни внимание на детайлите. Ушите му отпуснати или назад, опашката бавно движение или неподвижна, търси ли контакт с очи. Тези сигнали показват нивото на неговото собствено напрежение. Ако ушите са отпуснати и се притиска до теб меко, той е намерило начин да регулира и собствения си стрес чрез близостта с теб, точно както ти се успокояваш чрез неговото присъствие. Вие се успокоявате взаимно, невробиологично, в реално време. Има нещо дълбоко трогателно в идеята, че едно същество с различен мозък, различна нервна система, различен свят е еволюирало по начин, по който твоята тъга го докосва физически. Не метафорично, буквално. Следващия път, когато Шаро дойде при Александър в тих момент на умора или тъга, той не трябва да гадае дали кучето разбира. Науката вече е отговорила. Разбира. По свой начин, но разбира. И може би това е достатъчно. Може би дори е повече от достатъчно. Твоето куче идвало ли е при теб точно когато не си очаквал? Разкажи ни в коментарите. Искаме да чуем твоята история. И ако искаш да продължим да разкриваме науката зад поведението на домашните ти любимци, абонирай се за канала. Следващото видео крие изненада, която малко хора знаят.